България изостава с изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост. Страната ни все още не е получила втория финансов транш, който правителството очакваше в края на миналата година заради неизпълнени три антикорупционни закона за подаване на сигнали, прозрачни правила за избор на шефа на комисията за противодействие на корупцията и за закона за личния фалит. Това стана повод за нов скандал между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ. Е крайно време Бойко Борисов да спре да се крие по храстите и да излезе и да каже като мъж: тези закони ни притесняват, притесняваме се, че като се приемат, ще ни хванат за корупция, или да каже: ние сме наистина за европейско развитие на България и ще приемем тези закони и ще отпушим парите. Борисов се крие в храстите. Страшно, като вида Асен Василев, да разтреперваме. България трябва да получи от Европа 12 милиарда лева. До момента страната ни е получила средствата по първия транш. Второ плащане в момента, говорим за 1,2 милиарда, но ако не направим второ плащане, всички други плащания също седят и висят и от общо 12 милиарда до момента сме получили 2. Ако България не приеме реформите, заложени в Националния план за възстановяване и устойчивост, може да загуби средства по второто плащане. Това предупреждение отправиха и служебните министри на финансите Людмила Петкова и на енергетиката Владимир Малинов в края на месец юли. А в Народното събрание днес темата стана повод за горещи нападки между партиите. Виждам, че Асен Василев така явно питае по-така чувства към господин Борисов, да ги оставяме. Да не ги коментирам. Аз се чудвам на късата памет на колегите от ППДБ, защото те бяха в тази срамна сглобка с политическа партия ГЕРБ и с ДПС. Има такъв народ. Даде на Асен Василев възможността да извърви целият път по антикорупционно законодателство с мнозинство извън Бойко Борисов и извън Делян Пеевски. Само преди няколко седмици, когато бяхме носители на третия мандат, неговият партньор и съмишленик Кирил Петков отказа да има антикорупционно законодателство извън Пеевски и Бойко. Кой управляваше 9 месеца, с кого управляваха те, имаха абсолютно конституционно мнозинство и вместо да разбутват конституцията в посока, каквато вижда се, абсолютно абсурдна, можеха да приемат всичко, което искаха. До сега страната ни е получила само едно плащане в размер на 1,37 милиарда, което представлява 24% от цялата сума.